Първо да се представите. Максимилиан. Аз съм Максимилиан. Теодор. Архитект Евгений. Евгений. Много, много амбициозен. Това е автентично, индианско и глобо. Не може да падне никога. Типи. Типи, да. Всъщност, вие направихте обратното на това, което се целеше задачата. Това не е стабилно. Беше казано, че трябва да бъде максимално най-високото, свободно стоящо съоръжение. Вие направихте нещо ниско. Но, как се чувствахте с процеса на правене на работа? Объркане на моменти. На моменти не знаехме точно какво правим да има. В крайна сметка се получи почти едва рискове. Ако играем по правилно... Браво на вас! Тогава правим ето това. Придърпваме го на сам. Трябва да сложим още една интенсивност. Тази също малко са. Финална пръчка. Защото другите отбори поискаха удължаване. Добре, имате право да подадете контестация или да продължите и вие да правите. Добре, оставам последни 55 секунди. Наистина последни. Готово. Прави го съвършенстваме да се попълва. Още 20 секунди. Времето изтече. Моля да прекратите работа. И... Добре, това, което ще направим е да измерим
дължината на най-високата конструкция. Боже, че са бе! Съд не е падал, съд не е падал! Нашата клюна малко като... Като лобост! Не! До по време на мерението никой не продържаше и си беше прав. Така е! Клюна е да че... Проблема е за клюна. Да, проблемата е за стяхните по-глема. Добре, ще пробваме, ще той пак. Чакай да ви вдали. Ни трябваше да пробваме. Никой да не остава без глазо, защото малко и трябва да се... И да падне. Чакай, искам да удържаш там. Вашата беше най-висока.